Така, значи какво правим сега? Руди, обясни. Айде, влизай сега, давай. Само да не изпрости нещо. Това ми е последния. Чао, Миме. Заминаваш. Няма да паднеш. Няма, ще паднеш единствено след като те фърлиме. Дръжи, бе. А? Дръжи. Как е? Откъм въздух. Все още дишам. Да няма се скоро да вече да не е така. И аз спри това. Спри го сега. Дай. Това куфър много тежи. Много лад. Силно около 45 кила поне. Има, няма. О, Мери, тук ли си, бе? Какво си врагаш? Искам да сгоня. Що не я заключи, той да я бегме служили под леглото. Миме, къде са? Как беше? Пътуването беше леко неудобно, малко ми ръбише. Къде? Аз тия, че това трябва... Добре. Какво правиш тук, бе? Спирам. Що кое? Ма аз го правя. Ма то...